Инка Стоименова и Елена Андреева, хумор. Е, от кога съм се нареклисала да дойда тука, на тая умава поляна, в тая Пирин планина, да видя хора, да видя народ, да видя некоя приятелка позната, да се запознаеме с некои други и на тая дебела снега. Добър ден, Пено! Добър ден, Мандо! Какви мари, Пено! Я и ту и аз дойдех на свобода да се видим и те, ето те. Ами аз не се рад да те видам, а не можех да те найдам. Ето, Пено, ето тук се видяхме, Пено. Па да те видя, па ние толкова години не сме се виждали, не сме се чули. Дай да видиме, па нещо като те гледам, Пено, външен вид, араси си, араси си! Каси? Така ме гледаш, ама не ме бива. Айде, айде, не те бива, не мой лажи. Не ме бива, не ме бива. Не, Пено, не, не, не. Е, па Пено, па, мож па я да мога нещо да ти помогне, Мари, па главата боли ли те? Не. Не ме боли. А коремо? И коремо не ме боли. И нозете си. И нозете не ме болят. Нищо не ме боли. Е, Пено, Пено. Е, как се камари, Пено? Нищо да те не боли, а па... Ако не ме бива. Не си добре. Не си добре, да. Ами, Пено, па одиле на личния лекар, маре. Пак ќе ти изпите и лячи да пинеш, пако да те олаби, пола да мине. Нещо, одиле на личния лекар. Ама, я, ще е това личен лекар, аз не знам. Карах децата да учат за доктор, ама ни не иска да уча. Аз не знам, ще е това личен лекар. Е, Мари, Пено, не, че, въпреки че не са ти учили децата, нема значение. Има си всеки човек личен лекар, иде, прегледа се и писат му лекарства и му мине. Е, па, Пено, загазила ти я, Пено. Загазила ти я нещо. Е, па, нищо не съм сгазила. Ама не да си сгазила, Мари, Пено, не да си сгазила. А загазила ти я нещо със здравето, Мари, Пено. Не сам, бе, не сам, бе. Е, Пено, Пено, аз карека. Мари, се ти носят мене на огледалце, така може да срещне некои стар мераклия, нещо да се по-оправам. Де вижда ли кя познаеш, Мари, на това огледалота? Та ни беше приятелка, де гледай. Ами не съм я виждала. Айде, айде, гледай убаво, та не си я виждала. Не я познавам. А, не я познавам. Не съм я виждала никъде. Абе, де убаво, гледай бе, Пено, та ти е приятелка. Не. Не, ти ме лажеш, тая не съм я виждала. Пено, Пено, фанал си влако, Пено! А? Влако? А, бързия влак за Курилово! За Курилово, какво е това Курилово? Там ти видиш, като идеш.